изпръсквате от течността. Брат, това е костура на костурите, бе, човек! Най-накрая ковна голямата буца. Пристигаме на непристъпно място, където не е ходено от много отдавна. Ще търсим едри кефали, щуки, бели риби. Тази река държи абсолютно всякакъв вид риба. Определено тук не е минавано скоро. Идвайте с нас на това велико приключение, защото ще е мега яко. Ако изобщо успеем да стигнем. Чакай, чакай, наметай първи, наметай. Първия печели 50-ка. Скачай, скачай. Калабунга! Стигнахме до реката. Има само стъпки на животни. Пишете в коментарите каква е тая риба, която намерих умряла. Да видим кой от вас ще познае. Това е много рядка риба. Пишете в коментарите каква е. Уж непристъпно, уж перфектните условия и тръгваме с капо. Само едно малко рибе успяхме да хванем. Явно са се преместили в друг вир рибите. Или някой ги е бомбандирал. Хора, намерихме друго уникално място, което доскоро е било непристъпно, а сега в момента е разкопано от този багер, който виждате, и едната страна е напълно достъпна, а другата си е дива джунгла. Представете си, тези места са били точно както го виждате в момента. Дива джунгла от едната страна и дива джунгла от другата страна. Точно както го виждате тук. Хоп. Първият кефалос. Малък представител от вида на кефалите. Ето, даже има и насра. На Power Telch. По стара Twitch и фишингска традиция ще направим бокс с всички примамки, които хванем риба днес. О, удар! Та голяма риба, тъкмо сме на примамката и румения за кова. Сега ще го забия в клоните. Отида в клоните, майка. Не знам, защото отида в клоняците. Ма що те поти, ти по принцип ги ловиш бързо, бе? Забили се в клоните. Да, ще излиза. Да влизам ли, ако една кило се гмуркам? На клатушка ли ти удари? На въртележката, тя на пизоните. Айде, иде си. Всичките риби, до които хващаме до момента, са дребни оклейчета. Но скоро трябва да излезат и някакви буци. Няма как, вижте за какво става въпрос. Уникално място. Само дребни, майка. Току-що видях голяма, голяма штука. Вижте къде я удари люспите. Много голяма штука го удари. Ето и люспите. Огромна. Дано не го изяде, че съм без пол. Голяма штука ми удари. С 0,26 съм. Дано не ми преяде. О, почвам да мятам само за штука. И си лови штуки. Няма хора не иска да удари пети път. Явно като съм обол вече, като съм ударил люспите, вече се е отказала. Сигурно беше 4-5 кила. С тия големи люспи беше огромен звяр. Слагам волфрам в пол, че тия са хем малки, хем мекички. Вижте ги, направо са като паяжинка. Може да ги намерите на Twitch Fishing. Вижте, като паяжинка. Това е волфрамов на Филстар. И... Ей, пак ми удари штука. Валя и хънтера го взимам като не знам какво ще се лови. И общо взето го взимам когато лова абсолютно всичко, защото с нея лових разпер, с нея хванах 5 кг штука. Удари ми, страшна штука ми удари, хора, я изтървах на засечката. Просто не очаквах, че ще удари. А да не удари пак, не налапах хубаво. А и аз не засекох, помислих си, че е клон. И аз я засекох леко с тая въдица лова. Когато на реката има всичко и не знам на какво да мятам. Мога да лова кефали с нея, мога да лова костури. Екстра фаст, 2.10. Достатъчно як гръбнак има да извади разпери по 3-4 кила и штуки по 5-6 кила. И вади добре и кефалчета и костури. Страшна въдица. Страшна въдица. Аз днес ще мятам само за штука. Направо трябва ще си взема штукарката. Ама Румен, ако подпука кефалите, ще ми се приловат кефали и костури. То не е една белята, заради това си взем такъв универсален лайт за си. Майка, трофи! Само не го изтърва. Бати, клен зубата.
Трофи, майка. Трябва да го измора. Трябва да се накосам. Михал, да си търси штуките. Браво, Румечо. Честит рожден ден. Нека не е метър в мене, защото Михаил ми го взима. Просто ме да отплува. Сега ще ви покажа един трик, който прилагам с ертерисите. Взимам една спринцовка, така костурите не усещат измама. Ето тук, вижте, вътре самата рибка е куха. Завирате го в дупето, колкото и странно да звучи. Пръсквате от течността. И така се пълни тумбачето. Ето това е мазилото, което ползвам, нитробустера на Ilex. От него има доста и ето така пълните силикона вътре. Той има една камерка специално пригодена. Не е за тая функция, но аз я използвам за тая. И така костурите не усещат измамата. Дори като го стиснат леко, излиза това, а костура усеща вкуса и миризмата със сигурност, защото се лови и на стръв, и на черве. Така че да започваме, някой път ще видим специално на риболов за костур, за да ви покажа как действа. Ще направим и бокс с ертериси и вътре безплатна спринцовка с препарата, който се слага. И яко бър... Чукнала. Опа! Ето го майка! Подребни са, ама. Искаш ли да ти сложа от магическата съставка да почнеш и ти да го любовиш? Дори на речни костури, които не са толкова гъсти, с голям силикон, такъв малък костур, докъде го взима. Направо го гълта целя. И си е шприцнал малко. Его се артеришчето. Оп! И е пълно. Даже, оп, его е. Излиза по съвсем малко. Тая съставка е идеална за тия костури. Страшен кеф. Ей, сега ще шприцна и на Румен малко. Дай ти шприцна. Ти шприцна. Ето, цвят също е добър. Вкарвате максимално навътре и... Оп! Готов си. Ай, да фанеш. Шприцна. Шприцнах. Брат, това е костура на костурите, бе, човек. Видя ли шприца? Шприц ми, шприц ми. Батенце, гледай-ка. Как ме взе, аз го помислих за штука, бе, брато. Мале, не знаехме, че има такива костури на тая река, хора. Въобще не знаехме, че има такива костури на тая река. Гледайте го, този тупан. Направо щеше ми щупи въйцата. Мале, шприца действа. Възбужда и големите, а дори нищо не кълвеше тук, нито костури, нито кефали, нищо. О, майка, буца. Буцанин. Него е. Той е истица, обаче, той си е хапнал. Шприца подейства. Браво, бе. Дабъл. Дабъл, дабъл, дабъл. Дабъл. Чакай да се штрак. Ага, дигни се, види, че си фанал и си рива. Изключи това. Кво фанал, бе? Аз докато снимам... О, това е големо, бе! Тво те поти така, бе? Майко, още един костур! Аз докато снимам моя Румен удари, още един! О, майка! Е, сега ще снимам! Ле-ле-ле! То още по-голям от моя! Дигни го да не се мац! Майко, то два пъти колко моя, бе! Шприц ми, шприц ми! Майко... Батенце, факт, щеше да ти вземе въдицата от ръцете. Вижте само двата костура, каква разлика има. Аз докато сния моя, той какъв костур удари. Нереално. Нереално просто е. Той е много голям. Той е огромен. Малките кълват на силикони, обаче големите искат да им е вкусно. И гледайте до къде лапат. Нямаш, нямаш шприц. Добър ден, благодаря. На Румен му свърши мазилото, тоя големия му го изтица. Гледайте каква буца. Много, много дърпа тия речните гадове, направо чупат въдицата. Той ви чупи сгъна въдицата на... Страшен кеф. Тия речни костури са наистина... Голем ли е, бе? Чакай, то ви се оплете в мене, бе. И аз го фана, бе. Я гледа, това на кого, бе? На двамата? Дубъл. Направо за и двете. Ма гледай, бе, и аз съм го фанал, бе, брат.
Това, ако не беше на видео, не ще го повервате. То откачения е събрал и двата силикона. Не има такъв, не има такава удица. Това и двамата фанахме костур, ама повечето е на Румен. Моя е леко ковнат отстрани, не е имало място да събере и моето. При удара, понеже силиконите ни бяха близо и ги събра и двата. Снимката ще се казва, когато си мега лаком и забереш и двата силикона. Не му беше един и ми взе и другия. Оу, ароматерапията ги побърква. Страшен кеф са тия артериси. А, видели? Ли? А ти не вероваш. Как ме изтъни. Леко спре да кълбе. Удра му една ударна доза да го пълна на максимум. Оп! Абе, ти си празен, да при тебе няма никой, а? Де, при тебе излезна отгоре, екстра си. То се едно му излезна перк. Малко съм предозирал и аз. Батенце, как ме зае! Ех! Аре, зае! Его, просто са по-дребни. Обаче, само като изчакаш малко, искам да видите, като усета шприца, за какво става въпрос. Тая 6-7 см рибка, докъде е лапът? До ловото. Направо не е истина просто. Его и Румен, докато говориме, ще ти спръш. Шприцнахме, мислехме си, че кълването е спряно, а те ни свърши шприца. Ой, гледай го, толкъв е дебелаго. Не, Румен е още по-дебел. Его и моето дебелаче, виж такъв му е корема. Страшен тумбак. Направо го взимат в гърлото. Гледай, то ще да му влезе в мозък. Страшен кеф. На Румен му го изкъртиха. Това ще му го сменя. Мерите си кукичката къде точно отива. Те върви горе. Сега влизате в кухината на тялото. Минавате под нея и забивате тук. И контрата го пази. След което взимате шприца и пълните. Оп! Ще снима, ще снима. Давам кара да снимам тук, че ми спървате малко и телефон и GoPro-та. Страшно штукарско време. Е, тук има готин остров, че само да не затъне. Има следи единствено на животни тук. Е, тук за тия дървета не мога да няма някоя штука. Резени го. Аз очаквам штука на Golden Catch, като 14-ка мунката с метален повод. Няма такова самоубийство на това кефале. Диот на пейзажето, на зеничка. На пезонката. Пезони ми ще, а че това е деничка. Тук изглеждат чудни вирове, да видим какво ще може да направи. Най-накрая ковна голямата буца. Най-накрая ковна голямата буца, хора. Извадих го от дупката му. И то на минус. Минус на тоя разперски. Хубав, хубав. Направо го взех в дупката. Дай се, дай се, без бой. Дай се, без бой. Его, зверо. Страхотен кефал. Ето го как изглежда минусчето. Това е много добра примамка за разпер. Убеден съм, че ще ги смазва по Дуна. Малко, точно в цветовете, които трябва. 60-ка и лети като куршумче. Потълщ. Убиец. И има супер ясна изразителна игра, затова го харесват и кефалюците. Към 45 см. 40 плюс страхотно кефалче. Това Wally Hunter почва ми става любим. Штуки, кефали, разпери, всичко. Страшен универсален лайт. Бум! Айде да те връщаме обратно, красавец. Къде си фанал 50 плюс?
Ти нямаш метър. Риба ли бе? Румбаки са верно каква на 50 плюс, как си говорим и се базик. А? Кажи бе, брат. Та е по-малка, а? Браво! Хайде! Честит рожден ден, хепи бърда и тую! Аз ще го направих от тебе, та е малка. Кажи бе! Как ще е малко върсле, това е бидон! И та е добра, да. Тебе та е добра, твоя мерни, тая има 45 санта. Аз си видел ще е мерна, ама не имах. Бата тая е малка бе, но най два пъти по-голяма. Това ми си заслужава да я меря. Ой, другия път пак да те фанем. Карвам го в дупката. Втори. Втори от по същото дърво се спуснаха няколко манки, малки, ама то го сдай. Явно си го харесват минус. Това е с 10 см по-малък. 35. Не го ли вкараш в оная дупка, не има риба. Днеш в дупката и са там. То ми е трети от тази дупка е там. Направо ги пръскам. То обаче е най-малкият, се е намалял. Я да видим да измериме. То е 30 см. Айде 30 плюс. О, откача. Направо им пръснах панаир с това воблер. Ще ги видим и разперите на дуб. Приключението продължава. Връщаме се на върбата с костурите. Защото тя беше много интересна. Не е тук, по-натам. Тук е острова. Много интересно място се е открило, защото от тази страна може да се ходи. Ай, проверим са. На шприт схемата. Има ли костури, не бе? Взимат ги на спряло долу. Просто защото мога да ги помириш. О, бака! Тука са! А, не! Гледай го, бе! Гледай го, бе! Това го имам лайфшот. Ей, откачи се. Не можах да му направя снимка. Видя ли го? На силикон е. На силикон удари, бе. Не е това. Вкусно му е. Ба, сещам, викам, какво е това почукване и що не тръгна силно. Викам, какъв то умрел костур. Шом кефалите са долу тегъл. Сега ще ви покажа едно място, на което мятахме и нямахме никакъв успех. Вижте за... Pitch Fishing Team, baby. Затънах до половината, за да ви покажа мястото. Его е. Вижте ги, е тея дървета тук. Уникална корона, няма нито кефали, нито штуки. Ето го резултата от показването. Надявам се системата с AirTerrace-ите да ви е харесала. Пробайте и вие, ще ви направя специален AirTerrace Box. Вътре с спринцовка, с специалното миризливо мазило на Ilex. Както и 2-3 цвята AirTerrace. Ай и до скоро! Вечери в twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме приманки за разпер, штука, кефал, костур. Може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием блокното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!